Gracias por el buen chat que tuve. Gracias. Entonces, ¿qué no es lo que tenías que decir? Más es tu bobo. ¿Qué es tu bobo? Най-добрата комбинация между един здрав и един бърз. Това е двамата за силни. Варно, преди него няма да има го. И да няма представа, не е много да се делава. Авантаж, авантаж, играй. Ами не трябваше да не бъде заглата, ще е нищо. Сам!
Оре, взимаш я. Дай. Аригас. Сам, сам. Браво, бе. Оре, оре. Их. Мой ще да се помни. Удри, бе. Рашле бит. Удри. Абе, удри, бе. Сел тягото се. Здравейте! Здравейте! Никой не бъл бон, не е, защитници са трактори. Те не е бързи. Значи графинка има. Централни, централни. Капитан, дете им се води, просто да изкача пред вратата. Това е с кучета. Ама не, че тя кучета тръгна след нас. Той е там тръгна, той е там. Ама някой ще го мога да е. Май ги хвърлял. А, може и ти да е. Тръгна след нас и не мога да ги спърнем. Влязаме до машината с очоглед. Там влязаме. Излязаме отвънка, уж ги затворим и... Откъде са? Ай, така ще ги върза, не е така. Кво става, пампайци? Ой, се качва, че не може. И как се е? А? Кво става, друго се качва, че не може. Браво. Не се права, не е ти по-то, по-то, по-то. Не е ти. Кво е? Стрес, чао. Балхарни. Хай, качва се. Няма те бълн сега. А, где семки? Где семки? Где семки? Ей, засада. Давай, той няма да пробва оттам едно оберче. Битва! Смачкай да ми натирам. Майдуга! Наруче! Браво!
Ништо, Жоро. Стига. Какво маши за става такта. И Крис го извади това, браво, бе. Пусна кръчето. Браво, на Крис. Голям рефлекс, знае. Добре, добре, авантаж, авантаж, хайде! Аре, их! Лесо с нея вътре. Браво, бе! Ай, стига де, по земя, върни към дуспите. Браво. Браво. Айди, айди. Не лъжи ме, давай. Няма за това. Защо трябва да се нагласи на левия, иначе не става. Браво, браво, айди. Направи го пак, подаръв. Нагласи на левия. Гласява някой да го чака. Ами вриш за десна да я можеш да вдиш. Браво!
Топкото бая време не палалось бы. Давай, давай, играй с топката. Айроска. Айроска. Със ръце. Няма никой, що там пазва. Давай, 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 давай
са паника, натиснете малко. Има двама играчи, където играят, бе. Само двама са. Пари бомбере, давай, бе. Ама ви да влезете топката, вратата. Браво е. И няма. Добре. Ай, то опадва. Приближава. Приближава. Да. Даже ако тебе чукала беда. Да няма, Виктора или сте? Нали ме спира крака, как да няма пал? Виктора или сте, че няма? Да му спира крака за тръгване, как да няма пал? Как да няма пал? Това не ме 19 години няма, Виктора или сте? И има право да поспори малко се. Другия въпрос е... Какво са свири? Вече колко центрирания е, или много? Нищо е. Те не стават, е, да е. Браво, Заре! Който беше викан колко гритани. Не, трябва да се подсигури. Отри се са душите. 16 на пик, трети. Ето, обидите. Я го още идам, чуваш ли? Тя не същия е той. Пада е и повече викам колкото другото. И перва си. Не да, ама свират нарушения. Къде не чуи и не се обра. Ай, свирнен в съдята става. Иначе ли ще... На първа града трябва. Ито заминава на втора, трета, на това и пак и Крис. Ай, взимайте, взимайте. Ай, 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 ай,
Айде, води. Айде! Роската къде му се включи там? Без глупост. Браво. Той актьор е. Вече повече вика отколкото вратата. Вече за... Повече вика отколкото вратата. Ма той с топката този път игра. Айде предните пъти е добри. Не му пензи как трябва. Това да, но то точно ще се играй. Не да я чакаш да я гласиш. Очакваме за врата. Да. Сега Димаш да я гласиш, той вратаря чакай, да жди си дивите. Мога я гласа. Става по-бързо. Айде, айде, и... Добре, Заре. Yeah.
Наши не го тренират това упражнение с падането. Трябва, виж как се печелята и така. Те ни викат, нито нищо. Те не падат, ти да викаш. Да викат. Остана има 2 метра. Тия нашите се не ги чакат тия рикошети. Колко подарък е вече. Фал. Мая, вкарайте го толкова. Ти рикошетите.
Ти не се връщат. Ти не се връщат. Пробваме. Ajde, daj, daj. Daj tamo, ko da gleda, ko da gleda, daj. Ja gdje djeh mi prije. Najnakraja iznesaha sa spas po zemlje. Prošlo bih danas sa spas. Sada, ne mogu je grata, još je mi je grata. И пак го проспаха, това се тръгна от зале. Без заграни, точно. Кто заграл? Заграл. За геората. Не слушай вътре, кой? Кой? Пенсионал картона. Thank you.
най-накрая на отвойни. Айде, подайте си, момчета, стига само с тима мили. Няма нищо, няма нищо, няма нищо. Можело. И с една и съща атака